преминаваме към точка 2 от дневния ред. Думата има инженер Николай Иванов. Уважаема госпожо председател, уважаеми председател, уважаеми колеги, докладната записка относно рехабилитация и реконструкция на път 213 граница Монтана Криводол, Девене Балаван, от километър 2800 до километър 3600, преминаващ през територията на община Враца. Тя касае деклариране от Общинския съвет с излишно решение, че във връзка с реализацията на този проект за рехабилитация и реконструкция на цитирания път, финансиран по оперативна програма Регионално развитие и с бенефициент Агенция пътна инфраструктура, община Враца няма да извърши планово изграждане или реконструкция на съществуваща подземна инфраструктура на рибите на пътния обхват, преминаващ през територията на община Враца. Първо искам да направя корекция в текста. Навсякъде от километър 2800 да се промени да се чете от километър 31-300. И второ да запознава Общински съвет с проекта. Ние не намерихме документите, които очаквахме да възоснова на които да формираме нашето становище. Не бяха взети становища от компетентни органи, т.е. от дружествата, които изграждат и поддържат подземната комуникация. В становището, което е единственото становище, което е приложено към докладната, не се съдържа исканата от Агенция пътна инфраструктура информация. Същата касае само 2013 година. Доколкото в съответните терени няма подземен кадастър, е невъзможно общината сама да извърши преценка поради липса на изходни данни. Освен това, агенцията иска да се декларира и друго. Именно, че елементите на подземната техническа инфраструктура под обекта на инвестиция са напълно изградени и или реконструирани към момента на кандидатстване. Проекта за решение се съдържа само декларативен текст, че не се предвижда планово изграждане или реконструкция на съществуващата подземна инфраструктура за период от 5 години след приключване на дейността по проекта. На комисията беше обещавано, че подобни становища евентуално ще бъдат изискани и също помолихме да бъде дадена думата на някоя общинска администрация да обясни. Благодаря, госпожо Георгиева. Красимир Донов. Уважаема госпожо председател, господин кмете, колеги. Комисията по устройство на територията имаше същите забележки, които тук още чухте, няма да ги повтарям. И най-тежкият момент е с този гаранционен срок. Ние трябва да приемем, ние трябва да гарантираме нещо, дето изобщо не сме сигурни, можем ли да го гарантираме. От друга страна, трябва да го направим, защото иначе пътя няма да стане. Не знам дали до края на заседанието може да се направят някакви правки, за които стана дума. И тогава да дебатираме докладната. Просто аз не мога да направя предложение. Но ви казвам, че нашите съображения са същите, плюс жалбата от тебе за пътя, който минава, но тя е отделно, може би трябва някой да стане да прочете на хората, които имат някакви претенции относно изграждането. Това е. Благодаря, господин Донов. Пламен Кръстев. Уважаеми господин Иванов, на нашата комисия дойде служител от общината. Ние се помъчихме да му обясним какво не е направил, че трябва да изпрати елементарно три писма на ЧЕЗ, ВИК и ПТК и да получи техните становища. Казахме му, че помъчихме се да му обясним, че може да го направи. Комисията беше четвъртък, петък, за днес да бъде готова. Уви, този човек през цялото време се опитваше да ни обясни, че няма да го направи. Така че ние нямаме вина. Това е една от трите на тази сесия на пожар, които трябва да се решат за вчера. Парите са тук, само че... Уважаеми господин Кметър, уважаеми госпожо председател, колеги и гости, аз искам да взема отношение в тази доклада, тъй като може би аз съм най-запознат с нея. Първото нещо, за да се изгради то обект, част от
път. Ние трябва да вземем това решение. В противен случай обричаме на провал цялата реконструкция от Видин до Плевен. Само нашата община за сега не е внесла в Агенция пътна инфраструктура становище. Второто нещо. На нас като незаинтересована страна не е представен целият проект. Пълният проект се намира в Агенция пътна инфраструктура. А всички знаете, че един проект е окомплектован с всички необходими становища за мненията на съгласуващите инстанции. Този проект също е окомплектован и всички становища се намират в Агенция пътна инфраструктура. Който има желание, може да го поиска и да се запознае. Тъй като той касае три области, разрешението за строеж се издава от министър, не от областната управа, нито от главния архитект на Враца. Все относно строителството, обектът е разделен на няколко части. Нашата част включва от километър 31 и 300 до километър 36. Отделно проекта обхваща от километър 15 до километър, не мога да си спомня, което е в община Криводол. И след това има община Борова от километър 36 до километър 43 до разклона с 2.15, а това е Оряховското шосе в център на Борова. Относно жалбата, има жалба от жителите на село Девене. 84 жители са подписали под тая жалба. Тя не е първа. И Агенция пътна инфраструктура се е съобразила с нея. И сега, както разбрахте, не се касае от километър 28, а от километър 31.3. Защото от километър 29 до километър 31.300 това са чертите на населеното място. Там е разработен друг проект, който ако не тая година, до края на другата година ще се представи и той при нас за становище. Но ако вземе едно отрицателно решение днес, това означава, че целият проект отива на хил. Благодаря ви. Благодаря, господин Данцовски. Мирон Драганов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги. И аз искам да кажа няколко думи по тази докладна, тъй като от няколко години в района на Девене имаме проблеми с този път. Ще започна малко по-отначало. Какво представлява път 2.13? Път 2.13 е от село Крапчене до село Дъбник. В село Крапчене прави връзка с национален път Видин Монтана София, първокласен, а в село Дъбник прави връзка с първокласен път София Плевен магистралата. Затова той сега се оказва много важен, път 2.13. И става дума само за участъка, който е от началото на Девене, от края на Девене до Борован. През село Девене ние сме запознали преди една година кмета с проблемите на село Девене, с преминаването на тежкотоварните машини през селото. Там пътът е насип и от тежките коли вече къщите са попукани, хората недоволстват. Девене има средишно училище, единствената асфалтирана улица по дължина на селото е тая. И там много бързо трябва да
ние да сме инициатори да се изпълни другия проект, който е за обходен път на село Тевели. Но сегашната доклада, която разгледаме, не позволява по никакъв начин промени по изпълнението на проекта. Това са европейски пари и те са, ако решим да правим някаква промена, означава целият проект да попадне. Единствените притеснения, освен обходния път на село Девене, бяха за това, че ние трябва да дадем гаранция, че там няма да се изпълняват инфраструктурни обекти. Аз лично срещнах с представители на агенцията пътна инфраструктура и те казват, че техно задължение от тук натам ще бъде разрешаването евентуално на някакви такива строителни работи и че не е фатално, това и можем да дадем гаранция, защото ако се разреши, ще се разреши евентуално фундиране под пътя, преминаване на такива комуникации и така нататък. Така че ние трябва да подобрим реконструкцията и да не забравяме, че следващия етап ще бъде да инициираме по-скоро обходния път на село Девене, защото с пускането на Дунав мост през селото по този път ще преминават от порядъка на 200 до 300 тира на мощност. Благодаря, господин Драганов. Не са в микрофон. Аз като член на една от комисиите, които дълго време обсъждам тази работа, искам да уверя всички присъстващи в тази зала, че нито за миг, дори не сме си помислили, по някакъв начин да гласуваме против предложеното ни решение. По-скоро нашите опасения по това, че в интерес на истината нито един от присъстващите представители на общинска администрация да поминава в момента на тази инфраструктура, за да може да ни ориентира в това важно решение, което трябва да вземем, тъй като пак се касае за европейски пари, евентуални неустойки от страна на общината, общински бюджет, при нарушаване на тази гаранция. Така че това искам да ви кажа, не сме се колебали за тълкуващата тема, но искам на повече яснота, когато ни се предлагат такива решения, по-категорично становище от страна на хората, които ни ги предлагат и по-добра защита от тяхна страна на това, което ни предлагат. Благодаря. Благодаря, госпожо Димитрова. Инженер Пекия Грамова. Ще се опитам да обобща, колеги, това, което всички вие казахте в залата. Аз разбирам и всички общински съветници разбират отговорността, че трябва да вземем едно такова решение, за да не стопираме един европейски проект, който е много важен за нашата община и най-вече за хората, които пътуват по този път. Но аз лично, както и всички вие, съм възмутена от отношението, което има общинска администрация. От 4 януари до днешна дата, 29 януари, общинска администрация дори не си е направила труда да разбере каква подземна инфраструктура има в този участък на пъти. Представителя на общинска администрация тук в момента, в заседание на една от комисиите, попитах каква подземна инфраструктура има на територията на този в този участък, за който ние трябва да гарантираме, че е изградена и че няма да бъде реконструирана и той каза, че не го интересува и не знае. Възмутена съм от начина, по който ни се предлагат докладните, от начина, по който сме принудени да взимаме некомпетентно решение и да вдигаме ръка да гарантираме с нашия глас нещо, за което нямаме никаква информация. Надявам се това да не се случва в бъдеще и да не бъде практика на общинска администрация. Благодаря. Има ли други колеги, искащи да се изкажат по тази точка от дневния ред? Няма. Колеги, да преминем към инженер Иванов. Нека да бързаме, госпожо Грамова. Много опасения бяха изразени. Мисля, че има още време да дебатираме по тази точка.
Първо, отзад напред, по отношение на поведението на служителя на общинска администрация по време на комисията, ще си направя проверката, ако то наистина е било около имо, ще си взема съответните решения. Разбирам колко по-драматично се представя всяка една докладна записка с някакви пропуски, за да може отново да бъде доказано колко некомпетентна като цяло общинска администрация. Аз искам да попитам дали ясно се осъзнава какво се иска от агенция пътища от община Враца и общински съвет да бъде декларирано. Искам да попитам специалисти като инженер Аврамова, дали смята, че община Враца като възложител на евентуално планово изграждане или реконструкция на съществуваща подземна инфраструктура, може да носи отговорност вместо ВИК, ЧЕС, БТК и други експлоатационни дружества, които като възложител евентуално биха извършили някакви дейности по подмяна на подземната инфраструктура. И в кой закон пише, че ние трябва днес да вземем решение от името на тези експлоатационни дружества? Може да бъде цитиран текст точно или конкретната наредба. Агенция Пътища много ясно иска от община Враца да декларира, че като възложител в бъдеще не предвижда планово изграждане или реконструкция на подземна инфраструктура, която в този участък като общинска собственост не съществува така. И становището на дирекция публична инфраструктура, че община Враца в този участък извън населеното място в рамките на тези 5 км като възложител не предвижда да изгражда такава инфраструктура. Откъде на къде ние днес с нашето решение ще носим отговорност вместо ВИК, ЧЕС, БТК или някой друг. И никой не иска това от нас. И мисля, че това е много ясно. Отделно, ВИК ООД Враца си е съгласувало проекта последното пресъгласуване на 24 януари. Господин Вичев, предполагам, много добре знае. ЧЕС разпределение си е съгласувало проект още през 2011 година с съществуващия електропровод, който пресича пътя. МВР, включително пътна полиция, БТК, днес разглеждане участък, няма телевизионна мрежа. Но нас това не ни интересува. Ние декларираме за нашата собствена подземна инфраструктура, която изобщо не съществува в този път, в този участък, и ние нямаме намерение да изграждаме така и можем да го декларираме. Повтарям, от нас не се иска да носим отговорност за другите експлоатационни дружества, които си имат собствената програма за реконструкция или изграждане на такава инфраструктура и които в бъдеще ще трябва да се съобразяват също както и ние. Ако това не е било достатъчно ясно направено като информация на Комисията на общинския съвет, оставам ще се образа с това становище. И ако искате, можем да допълним в проекта за решение в текста, че община Враца като възложител няма да извършва такова планово изграждане и реконструкция на съществуваща подземна инфраструктура, което, повтарям, публична собственост общинска в този район не съществува. И няма изградена и не се предвижда изграждане. Завърших. Надявам се да приключим в тази точка. Аз никъде в искането на Агенция Пътна инфраструктура не прочетох, че община Враца декларира за собствената си подземна инфраструктура, защото никога община Враца не е изграждала и не притежава такава. А текста, който е изписан от Агенция Пътна инфраструктура, че елементите на подземната техническа инфраструктура под обекта на инвестиция са напълно изградени или реконструирани към момента на кандидатстване, не се предвижда планово изграждане или реконструкция на съществуващата подземна инфраструктура. Никъде не пише собственост на община Враца, защото естествено ние такава нямаме и никога не сме имали. Данчо Кръстев, Владимир Ценов, Георги Комицки, Деслава Димитрова, Емилиан Кюрчейски, Здравко Златев, Златка Карамелска, Иван Сунов, Калина Динкова, Кирил Беков, Костадин Шахов, Красимир Домов, Красимир Ангелов, Кремен Георгиев, Малина Николова, Марияна Каменова, Мария Петрова, Милица Кирилова.
Мирон Драганов, Митко Костов, Момчил Кристратов, Нина Найденова, Петя Адамова Зра, Пламен Кръстев, Пламен Денецовски, Радка Тошева, Соня Илчева, Татьяна Василева, Хенриета Георгиева, Цветан Коцев, Цветлина Дамяновска. Гласа за, но против, но въздържали се. Решението се приема.